и редуцирам. Това е съвършеното равновесие, да са живи и здрави. Браво. А ти, разбира се, и верен читател. Тази врата с надпис за никъде е към нищото главния вход, откъдето едва уморено наднича поизтрит по захвърлен живот. Изход няма, прекрачиш ли прага. Сякаш сам тихо той се повтаря. Но не чуват, забързано бягат в хищно кървава надпревара и унесени в своите болки тези слепи лица тихо гаснат. И е твърдо нечестно. За толкова ми се иска да видят прекрасно. Стъпват в бурени, кървави рани са обагрили слаби нозе и протяжната песен на враните ще ги боли безпътно. Къде? А вратата подкамва, отключена към безкрая парадния вход. И животът, разкъсан от кучета, си отива. Такият живот. Може ли прочетеш следващото? Не, това искам да. Добре. Тази врата с надпис за никъде е към нищото главния вход, откъдето едва уморено наднича протрит по захвърлен живот. Изход няма, прекрачиш ли прага. Сякаш сам тихо той се повтаря, но не чуват. Забързано бягат в хищно кървава надпревара, но унесени в своите болки, тези слепи лица тихо гаснат, а е твърде нечестно. А толкова ми се иска да видят прекрасно. Стъпват бурени. Кървави рани са обагрили слаби нозе и протяжната песен на враните ще ги води безпътни. Къде? А вратата подкамва отключена към безкрая парадния вход. И животът, разкъсан от кучета, си отива. Куркият. Живот. Аз мога да ви кажа, за които не я познават. Аз също я познавам задочно и се радвам, че е тук. Кристина Маджарова, да? Да. Добре дошли. А? Аз много ми е трудно да се представя. Защо? Какво точно да кажа за себе си? Само да си Кристина Маджарова моделейка. Ето, всичко. Моделейка, това е достатъчно, след да започна всичко. Останалото е поезия. Покриваха небето тъмни сажди. Помислих си, навярно ще вали. Поредният намислен ден досадно, като змия край мен ще пропълзи. Но дявола презира всяка скука и моята компания цени. Очаквал го с усмивка да пошука. Чудесна изненада, влез в едни. Излегнат пред горящата камина, отпиваше от тъмното кафе. Реших отново да намина, не си забравила за мен. А де да можех да забравя гласа му режещо олово. Без предисловия, съвсем направо започна той да ми говори. Понякога се питам откъде намираш сили да живееш. Усмихваш се на чашката с кафе, то сълзи рониш, то се смееш и някак просто съществуваш, без манията да блестиш, която, вярвай, скъпо струва. За власт, за слава и престиж, залага всеки всичко ценно, а аз, разбира се, търгувам с хорските стремежи тленни, които лесно се купуват. Това е моята стратегия, съвсем логично оправдана. След страшни пирови победи настъпва страшен пир за врани. Говори дръзко, с увереност, впил в моя поглед зли очи. Усетих леко потреперила, как злото в стаята пълзи и как страхът ме завладява. А дяволът разказваше лукаво. С душата лесно се прощават в името на власт и слава. Замислих се, да, дяволски бе прав. Погубваме живота си безславно в една безумно ефтина игра, разменящи душите си откраднати. Покриваха небето сажди сива. Очаквах с тъга да завали, когато добротата си отива, дори и дяволите ги боли. Браво! И нещо по-лирично може ли да Кристи, пусни малко глас, любов. Малко да те чуеме, не бъди толкова. А ако искаш и ми недоверие, дай следващото. А? Поне от към глас ще го докарам. Когато ще ми липсваш. Когато ще ми липсваш, ще рисувам една тъга по тънкото платно. Не е живота жалко съществуване. Един разпад. Безвремие е едно, в което и нощта е страшно тъмна, трепереща от твоето отсъствие. Трепереща, че няма да се съмне без правото на влюбено възкръсване.
И може би ще плача разноцветно, със сълзите на стенещи бои, оставили следи за цяла вечност в картината, родена да мълчи. Когато ще ми липсваш, ще рисувам един копнеж по твоето завръщане. Не е живота жалко съществуване, щом няма повече да ме прегръщаш. Браво! Браво, дете! Айде още едно! Лора, може ли следващия път да направим едно събиране за четене на стихи? О, да! И такова имаме. Да. Искаш да го прочета? Това детето се притеснява, другото се притеснява. Всеки, който има тая потребност и му се падне номера и си избере глас да заповяда. Другия път няма да се притеснявам после. Млъквам, само да уточня. Каква омраза? Миналото плаче. След цяла вечност пустота. Почувствах даже пулса на палача, а моят пулс внезапно спря. И после стана сякаш тихо. Обратно. И после сякаш стана тихо. Той докато ти чете и редактира, но това е друга история. Надвисваше предчувствие загибел. И спомени, кога се появиха. А ти защо реши да си отидеш? На този въпрос никой не може да говориш. Не питам и не търся и не моля. Нима е смърт от тези, малките. А ти дали ще се повториш в една история наивно жалка или в забравените песни, които бяха ти любими, и ще се върнеш като есен, когато няма да бъде. Браво, Браво,